Нощ на София. Заведения, барове и паркове са пълни. Музиката и трафикът по улиците не стихват до сутринта. А под земята оживява и един друг забравен град. В годините след прехода изоставените бункери в София са се превърнали в местни забележителности. И докато някои от тях все още се поддържат, повечето са изоставени руини. Влизането не е лесно, но не е и невъзможно. Така и ние успяваме да се промъкнем през скрита шахта. Постепенно слизаме на десетина метра под повърхността. Спътниците ми се свикнали с обстановката. Светлин обича да преоткрива забравени и интересни места за YouTube канала си. Харесва ми да изследвам места, които са по-различни и да се докосвам до, едно такова място, което много хора минават всеки ден много и всъщност не знаят, че съществува. И то по някакъв начин много, много ярко начертава паралел между реалността, която познаваме във всекидневния живот и някаква друга реалност, която всъщност съществува паралелно с това. Също така ми позволява да се докосна до времето. Нали сега не става дума специфично само за Бомбоубежище, но като цяло едно място, което е изоставено, носи усещането за едно отминало време и по някакъв начин човек може да се докосне до неща, които вече не са част от днешния ден. Личи си, че са минали десетилетия, откакто бункерът е бил последно обслужен. По надписите и графитите обаче се вижда, че е бил посещаван редовно. Ръждата вече е завладяла всички метални повърхности, влагата е проникнала в мазилката, а дори и бетонът на места е започнал да се рони. Дори е лесно да се загубиш, без да знаеш точно къде отиваш. Ето е затворената стеничка. Тук е другия изход, който е заварен отгоре, е покрит. Имаме си карта, начертана от Радо и Санди. Двамата разработват настолна игра и се вдъхновяват от изоставени места, за да пресъздадат постапокалиптичен свят. Покрай правилната тая игра, ние се надъхахме да потърсим истински референции, неща от реалността, в които да се опрем. Използвахме разни градски легенди, истински митове, истински неща и митове, нали, за истинските неща. И за да разберем къде идва легендата, къде е мита, ние наистина се напутахме в всевъзможни, колкото можахме да намерим, нали, изоставени места из, като бункери, като подземия на фабрики, на заводи, които са били за спасяване на работниците вътре в случай на най-лошото. Повечето изоставени скривалища всъщност са били именно част от предприятия или структури, които вече не съществуват. Или пък са били продадени, но новият им собственик е неизвестен. Но и тук градът има две лица. Освен изоставените подземни сгради, има и поддържани укрития, готови да бъдат използвани веднага. Те са собственост на държавата, като обект 305 в столичния квартал Слатина. Той е построен през 40-те години на 20 век, а според градските легенди е служил за архив на Гестапо. Днес скривалището се използва за демонстрации и посещения на медии или ученици. Поддръжката му не е проста работа. Сложили сме стара решетка. Пазваме не влизат хлебарки и други работи. Има дълъг списък с задачи, проверки на самата конструкция и най-вече вратите, вентилационната система, електрическата инсталация. След това проверяваме канализацията. Водопровода и канализацията са от особено значение. Здравината на резервоарите за вода. Подмяна на водата. В момента почти навсякъде държим резервоарите празни. В случай на необходимост ще ги напълним и този обект, доколкото знаем, е предвиден за нуждите на местната или държавната власт. В зависимост от какъв план ни бъде поставен като задача, затова ще бъде предназначен този обект. Ние го поддържаме в готовност в рамките на един ден или на няколко часа да може да се използва, да бъде предоставен на другата организация, която трябва да го заеме да го ползва в случай на необходимост. Конкретно обект 305 е предназначен за команден или правителствен център. Съответно, той е държавна собственост и се поддържа от МВР. Бомбоубежищата за населението пък са разпределени така, че да могат да се използват и във всеки един момент от денонощието. Повечето укрития, предназначени за цивилното население, са частна собственост. Голяма част от тях просто не се поддържат. Във всяка жилищна сграда в София е построено колективно средство за защита. Собствеността в тях определено не е много ясна, но в много случаи тя е на етажната собственост. И трябва да се поддържа от етажната собственост.
Законът за защита при бедствие казва, че съоръженията се поддържат от собственика на имота. В случай на опасност обаче, цялото население на София или дори на големите градове в страната не може да се побере в наличните скривалища. Дори най-големите сред тях могат да поберат малко над 600 души. А в страната има 551 бомбоубежища. По-малко от 300 могат да бъдат използвани. А градът вече разполага и с пространство под земята, което се използва всеки ден и съответно се поддържа редовно. Зараждат се дори идеи метрото да се използва като укритие. Според Общинското дружество, инфраструктурата може да издържи на нападение, тъй като станциите се намират между 3 и 32 метра под земята. Тунелите пък са с обща дължина 46 км и могат да поберат 900 000 души с достъп до вода, въздух и тоалетни. На стратегическо ниво пък цивилното население трябва да се евакуира бързо от населените места, съответно престоят му в укритията да е възможно най-кратък. А подземната част на София е огледално отражение на повърхността. Нова инфраструктура излята до старите занемарени сгради.